Здравейте! Хубаво, топло време. Мислих си, че съм весел, но пак съм тъжен. Това кръг явно няма край. Вижте, бил съм в музея на Пикасо в Барселона. Бил съм в музея на Салвадор Дали в Санкт Питерсбърг, Тампа, Флорида. Бил съм в много музеи в Италия. Бил съм в музея Гугенхайм и музея на модерното изкуство в Манхатън, Нью Йорк. Бил съм в галерията Офици, в Третяковската галерия. Но още не съм бил в Ермитажа в Санкт Петербург. Сградата е уникална, правена от един италиански архитект, но вътре има 3 милиона експонати, събрани от цял свят. Ако отделите по една минута на всеки, като за някой от тях това е крайно недостатъчно, ще ви трябва 26 години за да го разгледате. Искам да го видя докато съм жив. Но като гледам каква омраза цари в Европа към Русия, не знам. Като слушам украинците с каква омраза говорят за руснаците при положение, че 70% от тях имат роднини в Русия. Как говорят за забрана на руски език при положение, че голям процент от тях дори не говорят украински? Тази седмица настъпи така малко разведряване, защото Международният съд по правата на човека най-накрая осъди Украйна след 10 годишно забавене за масовото убийство на 43 души, които бяха изгорени в профсъюзния дом в Одеса май месец 1914 година по време на Майдана, като двама от тях бяха етнически българи. Ние, разбира се, много бързо забравихме и почнахме да им подаряваме разни неща, но в Украйна не забравят. Онен ден в центъра на Одеса е застрелян най-големия нацист, който тогава стоеше пред сградата и викаше на хората, които горяха вътре: горете шашлици. Човека, който го е застрелял, дори не си е крил лицето. Защото той от тогава до сега не е спрял да тероризира цяла Одеса, целия в свастики, татуировки. Социалните мрежи, странно, одобряват постъпката самите украинци в Одеса. Казвам го на тия тук, които продължават да пеят в абсурдния хор "Слава Украина". Елитните военни части на украинците, които се предават всеки ден в Курск, на каските им има същата емблема като на есесовците на Хитлер. Не знам как някой може да продължава да вярва, че руснаците са нападнали непровокирани Украйна и че след това ще ли да нападнат Европа. И затова ние не трябва да сме здрави, нахранени и образовани, а трябва да се въоръжаваме и да продължаваме да даваме пари на Украйна, при положение, че дори ги нямаме и трябва да ги вземем назаем. Шеф е много си наивен, бе. Помниш ли 2008 година, когато американците казаха, че мястото на Грузия е в НАТО? Една седмица след това руснаците ги нападнаха. Сега, 21 година, есента на срещата в Мюнхен, американците пак казаха: мястото на Украйна е в НАТО. Путин почна да ги моли: не дейте, не ми се тикайте към границите. Не, януари месец външен министър на американците в лицето в прав текст му каза на Путин: мястото на Украйна е в НАТО и ти няма да ни се бъркаш къде ние ще си слагаме ракетите. Да, ама едно е да туриш ракети в Полша и в Румъния, където те вече ги бяха сложили, защото ако трябва да стигнат до Москва, трябва да летат над Беларус. А тук от Харков се вижда Москва и разстоянието е по-кратко, отколкото от София до Варна. Украинците губят по цялото протежение на над 1000 километровата бойна линия и въпреки това миналата седмица изстреляха над 400 дрона към Москва. Те летат с малко над 100 км в час. За няколко часа са там, докато стигнат, повечето ги свалят, но все пак няколко успяват да ударят някоя сграда, да бутнат някой склад, да убият някой човек. Ако са ракети Томахолк за 2-3 минути, как се спират? 1962 година разстоянието от Куба до Вашингтон беше 3 пъти по-голямо и въпреки това бехме на ръба на Третата световна война. Но тогава имаше лидери, не клоуни, и се разбраха. Американците си махнаха ракетите от Турция, руснаците си махнаха ракетите от Куба и заживяхме относително спокойно. Сега Тръмп моли Путин да не убива тия няколко хиляди украински войници, които са обкръжени в Курска област. И Путин му казва: добре, ако се предадат, ще ги пожалим. Обаче изведнъж Сирски и Зеленски казват: не, нищо подобно, ние малко сме отстъпили на по-добри позиции и сега ще напакнем пак да си върнем загубеното. Ясно е, че той иска до дупка да държи това малко парче земя в Курска област, за да може при евентуални преговори да го смени с това малко парче земя в Запорожка област, където се намира ядрената централа. Добре, но трябваше ли за това да умират над 60 хиляди украинци? За наемниците да не говорим. Така че, зрители мой драг, ако искаш ти, те... Знай, че сигурно се повтарям, но това е много тъжно. Човека е единственото животно, което 2 пъти се спъва в един и същи камък.